момента израства едно поколение, което е дигитално. Те израстват с таблети в ръцете. Всички сме гледали клипчетата как се опитват да слайпват списания на разни дечица и не стават. Тия хора израстват с... Са, че има негативни аспекти, има. Ясно това. Никой не казва, че дигитално е сега перфект. Но в същото време тия хора, тия дечица, които сега израстват, те ще работят, те ще научат по друг начин да работят, ще научат по друг начин да мислят и съответно ще имат повече сила. Повече сила срещу аналоговата България, която за нали, всички казваме политиците колко са тъпи. Между другото това е много хубаво, защото те някакси го изпуснаха да се намешат в дигиталната България и дигиталния бизнес. И за мен това е някаква сериозна надежда. Наистина виждам промяна. Виждам промяна в изкуството, виждам промяна в нещата, които се правят на всяка ден. На мен дигиталната България, според мен, в един момент, не знам кога, глупово да се спекулира, в един момент ще надалее, ще стане по-силна и това ще почне да променя и нашата аналогова реалност. Да. И всъщност, въпросът ми е свързан с това как онлайн образованието и целият този диджитал, който се случва, би се трансформирал в България. Тоест, според теб, ние на какво ниво сме и какво трябва да се случи, за да, да кажем, да направим това, което се случва в Лондон. Ами ние според мен сме много далеч. Както споменах по-рано, има достатъчно много примери и инициативи на хора, които въобще не им пукват на налоговата държава. Фащат си нещата, работят си, движат си напред. Пазара на труда се променя. Ние всъщност затова сме тук днес, защото има смисъл. Има смисъл и той се получава. Има явни примери. Ние сме... според мен примерите ще почват да нарастат. А като говориш специално за образованието, то неизменно става дигитално. След 10 години аз не виждам как още учениците ще учат на черни дъски по този начин. Има една световна трансформация, която в образователната система, която си върви, дали искаме ние да го приемем или не, няма никакво значение. Фактът, че цялото това нещо се води от начина, по който работим ние. Ние работиме... Образователната система в момента е дизайната преди 200 години. За да храни 100-150 години. За да храни някаква индустриална революция, тя ни учи да слушаме, тя ни учи да приемаме неща, тя ни учи да някой да ни казва нещо, да го правим. Това обаче, този дигитален свят, в който живеем в момента и който продължава да се преобразява и трансформира постоянно, това не работи. Не можеш да отидеш да учиш 20 години, да направиш някакъв изпит, това е като общо взето аналога, който правя се като да караш книжка за шофьор. Това не те учи въобще да караш, учите да ти вземаш изпита, да ти позволят да се научиш. В световен мащаб това изчезва. Изчезват дипломите, изчезват това бавно образование, нещата се променят, има виртуална реалност, има обърнати класни стаи, има филина технологии нови и това ще продължава да е така. Тъй като нещата, които трябва да знаем за работа и за бизнеса, самия бизнес не знае какво ще стане след 3 години. Така че всичко ще стане супер по-динамично и не там бъдат нещата. Постоянна трансформация. Така ще се променят тази световните тенденции. И дали ще се учи Робин Дон Корозов в 6-ти клас, в 9-ти клас, това няма никакво значение. По-скоро, в един момент, децата сами ще могат да се избират кога да го учат това и как да го приемат. Да имат цялата информация. Тук мога да ви разкажа един много бърз, много интересно проучване на Google. Преди години те започват да рекрутват, като рекрутват млади хора, решават да направят един тест от около 3 години го правят. Гледат всички хора, които кандидатстват при тях, какви оценки има в училище, как са се справили,
каква диплома имат, от кой университет, защото те рекрутсваме най-добрите. Това нещо го съпоставят с какви, какви резултати правят те за Google и за компанията. Оказва се, след 3 години, че няма абсолютно никаква връзка между това колко си добър бил в училище, какъв университет си завършил и колко добре се справиш с изпитите, с това какво всъщност правиш за Google и колко добър работник си. И в този момент те спират да ги гледат тия неща там. Всъщност това, което гледат, е колко бързо можеш да научиш нещо, как можеш да анализираш информацията, да я филтрираш от нойза, да вземеш ценното, да го приложиш и да им спечелиш милиони долари. Благодаря. А ако няма повече... Да? Аз имам въпрос. Здрасти. Значи въпросът ми е, ти каза, че е супер, всеки да може да си изразява мнението и аз имам също мнение, но не е ли един момент, в който това изразяване на мнение води до там, че интернет са пълни с безброй некачествено съдържание и всъщност тренда няма ли да бъде оттук нататък, както вие примерно предполагам ще правите, т.е. цялата тази информация да се филтра по някакъв начин, да може да се казва кое е окей, кое не е окей, защото наистина в момента ясно наблюдаваме такъв тренд, където абсолютно всеки пише, абсолютно всеки един изказва мнение, примерно може да прочетеш от квалитетни източници, примерно, че картофите са водят до диабет, също време, че картофите са най-здравословната храна и в един момент нали, човек и хората се объркват от тази информацията. Бих ли изказал мнение за това? Благодаря. Да, благодаря. Ти ще говориш на въпроса. Точно така е. Имайте предвид, че ние сме много в началото на, интернет. Интернет на 15 години. Ако може да се поставя технологията, интернет като технология с автомобилите, 15 години след като пускат първия масов автомобил на пазара, да кажем, че масово имаме интернет всички, Broadband от 2000-та година. Та няма да броиме в щатите преди това какво е имало, бавните. Така, когато интернет става значим, докосва много хора и почва да променя бизнес и индустрия и нашия живот. Това е до 15-ти години. 15 години след като пуска първия автомобил серийно производство Ford T, това е 1902 година, значи това ще е 1917 година. Автомобил от 1917 година, знам, сигурно сте го виждали всичките, знаете как изглежда. Ако мога да направя тази аналогия, интернет в момента е горе-долу на това да рече. А сега си представете една Tesla, която е BMW i3. Кажем, или новия хидрогенен двигател на Honda след толкова години. Е? Така че това нещо е част от процеса. За да го решим този проблем с новото коментари, трябва да стигнем до него. И в момента е станало, така че сме стигнали до момента, в който има много коментари. Има най-умните хора в света работят не специално за коментарите, но в високите технологии. Това е проблем с прекалено много информация. Проблем, който всички се опитват да решат. Музиката, Spotify, YouTube го правят с определен успех, защото имаме прекалено много музика. Ние се опитваме да го направим за образованието. Със сигурност има хора, които се опитват да го направят за коментарите и рейтингите. Като вече има някакви медии, които набират по-добри източници, има по-добри механизми, смарт технологии, изкуствен интелект. Ще видим тази година какво ще става, очакват се големи неща. Но нещата стават все по-добре и по-добре и се изчистват. След 5 години, ако си помислите интернет как изглеждаш преди 5 години, в момента как изглежда всичко много по-добре. Преди 5 години аз не може да си викна. Ето в аналоговата България, трябваше да си спра такси. Да ми Софи това е огромен проблем, защото имам много измамници. В момента има ап TaxiMe, който е част от дигиталната България, който с два клика идва при мен в качество на шофьор. Няма Uber, но ще има. Така да си, нещата се променят, част от процеса е трансформация и ще стане. Няма на къде да ходим. Или може да изправим интернета на нещастниците, които коментирате по си. Може ли въпрос? Съвсем кратко, колкото знам, ти си участвал в доста успешен бизнес и бранд за България. И какво
Какво лично тебе те мотивира да тръгнеш в тази посока с онлайн обучението, въобще с този стартъп? И по-скоро те водеше амбицията да, да участваш в тази промяна, в тази трансформация, в, да създадеш такъв продукт или виждаш и бизнес потенциала или двете, нали, на това, което правиш? Ами, понеже идеята ми дойде след около 3 години в рекламата и се бях поизтощил от чистото човек, се бях поизтощил. Имах някакъв момент в живота, в който малко почна да гледам цинично на тия неща и тъй като правихме готини неща, готини реклама, но в един момент като работата ти е да убеждаш хората да си купуват кисло мляко в Румъния, като те не едат кисло мляко там още, и едат някакъв сметана. Това не е лошо. Започва да губи смисъл. Всъщност това, което ме гложеше на мен, как какво да правя аз, че да има някакъв собственост, да има някакво значение, да е важно. Защото това е най-важно. Работата ми беше да си блъска мозък по 24 часа, за да може някакъв голям бранд някъде да е успешен и някой бранд менеджер да го потубат по рамото, някаква сила да вземе някакви пари да си купи седмо мобила на Хавайка. Което изморина просто като човек. Взех си някаква почивка, почех да мисля как може да се създаде и всъщност забелязах проблема, който колегата преди това подчерта, че има прекалено много нойз. Аз съм доста любознателен човек, чета постоянно и в един момент интернет стигна до някакво ниво, че аз не може да намеря правилно и добри източници бързо и лесно. Това ми губеше много време, ми изтощаваше. И така се случиха нещата, че тръгнаха. Всъщност след това извървях интересен път в стартъпа си, тъй като общо взето събрахме екипа за 2 месеца. От бивши колеги, на които може да разчитам. Направихме пич пред Eleven, те ни финансирахме, работихме известно време. След това намерихме, кандидатствахме в най-големия тех акселератор фонд, той е Venture Fund от Oxford. Съвсем не така, те подзех, че ни харесаха, селектирахме от над 300 стартъпа по света. И тогава всъщност нещата за нас ставаха много истински, защото някакви хора ни казаха, ми да, тази страхотна идея, наистина ще стане. Ето, заповядайте, сега в момента работим, един от нашите advisory board е менеджер за sales на IBM за UK и съвсем запознахме се с доста сериозни хора. Така видяхме от първа ръка, нали, ние българите имаме малко, абе ние сме българи, дай да не се такова много. Между другото, това е една от причините на Запад да са толкова успешни. Защото знаят те да се продават. Emerge Education. Emerge.education има. Ако искате, пиши ми по-тър. Здрасти, аз имам един въпрос. Казвам се Слави Слав. Точно по чудесна презентация, супер, nice, overview на какво се случва в България. Но това, което каза накрая, за вас се чуих през цялото време. Какво става просто с всеки от тук, който иска да стартира някаква компания? Какво става с точно първото initial финансиране и трябва ли търсим винаги инвеститори от чужбина, понеже ако искаме да вземем някакви, да кажем, по програма европейска да кандидатстваме, трябва да минем по аналоговата България, защото всичко бюрократично случва от там. Как решаваме този проблем или какви са твоето мнение като цяло? Първо, една от причините, благодаря за въпроса, една от причините България да е сред топ 10 места да си стартираш бизнеса е благодарение на Launch Hub и Eleven. И всъщност благодарение на факта, че аналоговата България, когато тези фондове си ги пуснали от Европейския съюз, те си казали, айти бизнес, нищо не разбираме, и си ги пуснали така. Всички останали държави, и всъщност близката ни съседка в Румъния, примерно, същите тия пари, които тук са инвестирани в над 120 компании, там са инвестирани в 10 компании, от които 9 вече не съществуват. Защото някакво е решил поверилите да ги отказват тия пари, тия инвестиции са заминали. Не? Това е имал проблем на румънците, тъй като те си имат друг бизнес. Така че всъщност България, това начални стъпки са, но в крайна сметка... Не
В крайна сметка може да минеш и без, аз дадох няколко примера, може да минеш и без, без дългокосъчна налоговата България. В дигиталния свят, не само в България, в дигиталния свят, ако имаш добра идея, знаеш как да изпълниш, не, не само идеята, защото идея има много. Знаеш как да изпълниш, имаш малко тракшн, не е проблем да си намериш инвестиране. Ако го правиш по правилния начин. Факт е, че всички сте тук днес, в събота сутринта, казва, че има достатъчно хора, които са готови да се блъскат и да го направят това нещо. Да, не е много лесно. Да, трябва да се занимаваш в началото. В началото винаги е трудно. Първите крачки са най-трудни. Но имаш алтернативи, имаш Kickstarter. Има българи, които са много успешни там. Halfpipe и не само. Въобще, не би ми съветвал, не би ми посъветвал много-много с европейски програми, които те са супер трудни, като просто отнемат много време за документация просто. Може да търсите, финансиране из цяла Европа. За щатите е малко по-трудно да влезнете, но в Европа има достатъчно, достатъчно добра екосистема и то не само, не само Западна Европа. Съвсем скоро открих Google Campus в Варшава, Польша. Да. Пак взеха доста компании от България. Има начин. Не е само налог. И благодарение на тия фондове и тия неща, които се развиваш, според мен, следващите години това ще става още по-добре. Тъй като има търсене на пазара за кадри, има добри идеи, има добри примери, работят нещата и всъщност дигиталната България ни позволява да живеем като световни граждани, а не да се ограничаваме. Малката ни е налогова реалност.